Обединението Движение България на гражданите регистрира химикът професор Христомир Христов за кандидат кмет на Шумен. Политическата формация влиза в предизборната битка и с 41 кандидати за местният парламент, като водач на листата и настоящият общински съветник Христофор Крумов, като влизат още Даниела Русева, Бисерка Йовчева и бившият областен управител Владимир Йолов. Отклонявал съм доста покани за други участия от други групи и партии. Тук не можах да устоя, защото познавам тия две момичета, се запознах и с хората от листата. Това, което много ме радва, е, че ние се решаваме сами на място, какво и как да направим, и че в тая листа са едни от топ професионалистите в различни поприща в града. Хора необременени, хора чисти, хора, които са дадени на каузата Шумен. Това, което е по-различно при нас, е, че ние всичко се решаваме на место, тук в Шумен. Нямаме намеса от партийните централи, няма при нас смяна на кандидати от партийни централи в София. От нашите централи на нашите партии се отнасят с голямо уважение към местните структури, към местните организации и затова те приемат всяко наше решение.